Добър ден, уважаеми зрители. Днес в предаването Политическо студио темата ще бъде новите промени в данъчните закони. Във връзка с тази тема съм поканил двама много известни и видни гости. Това е вице-президента на КТ Подкрепа, господин Димитър Манолов. Председател на Комисията по данъчна политика към Съюза за стопанската инициатива, доктор Аднан Лидиянов. Добър ден и на вас, и на вашите зрители. И така направо да преминем към темата. Господин Манолов, нека вие да започнете с тези промени, които очаквате да бъдат прияти следващата година, както говорихме преди това разговор. Бихте ли ги казали така по списък, да се каже, какви очаквате да бъдат промени? Правителството предлага голям набор от промени в данъчните закони, които ще трябва да обслужат бюджета за следващата година. Някои от тях имат много сериозен смисъл, дори са твърде спорни. Струва ми се, че по-скоро днес нашето занятие трябва да видим тези спорни неща, които са в предлаганите промени, защото те са по-важните. Има 7 закона данъчни, които обслужват бюджета и по всичките тях има направени промени. Има един твърде спорен въпрос, който виси отпреди и по който доста време се занимавахме. Това е така наречената единна сметка, по която ми се струва, че доктор Лидянов е далеч по-компетентен от мен, защото той с това се занимава непрекъснато. Аз няма да й отделям много внимание. Неща, които много ни притесниха, са свързани с идеята на правителството да премахне данъчните преференции на младите семейства, които изплащат ипотечни кредити. Да уточним за нашите зрители, до сега лихвите по ипотечни кредити на млади семейства се признаваха за разход и не се облагаха с данък. Сега се предлага това да бъде премахнато и тези лихви да бъдат облагани с данък с едни доста странни мотиви, поне на мен така ми прозвучаха. Хубавата новина по тази тема, че правителството като че ли е склонно да отстъпи в това си намерение. Ще видим тепърва какво ще става. Притеснително е това, че в закона за местните данъци и такси се предвиждат данъците, които всички плащаме за автомобилите си, да получат нова философия, а тя е най-новите автомобили, разбирате и най-скъпите, да бъдат обложени с по-нисък данък. И обратното, по-старите автомобили, които си по-евтини, по тях данъкът да бъде по-висок. Нещо, с което няма как да се съгласиме, най-малкото пък отива на някаква партия, която се нарича социалистическа, да прави подобни неща, нали, реверанси към най-богатите и мачкане на най-бедните, но мисля, че за тази партия в България това не е никаква новина, не е нещо, което правят за първи път. Предвиждат се създаване на промени в приходната администрация и присъждане на едни по-специални функции на Агенцията по приходите, която да има възможността да извърши оперативен контрол по пътища и на различни други места, за което се предвижда едно вътрешно преструктуриране, с което ние също не сме съгласни днес преструктурирането като такова, с начина по който се прави, без да бъде потърсено мнението на тези хора, които ще трябва да работят нещо там. Горе-долу това са пакетът, който кръга от спорни, дискутабилни неща. Това, което направи впечатление, един въпрос, който много отдавна се поставя, от кого ли не, и от нас и от работодателите имаме едино мнение по този въпрос, че не се променя философията на определенето на такса смет. Както знаят всички наши зрители, сигурен съм, които плащат данък, плащат тази такса, тя се определя на база данъчната оценка на имота, който е пълен абсурд. Ако да кажем за едно жилище, пак грешна логика, но не се изкривява толкова много, но в едно предприятие ти да плаща такса смет, за това, че вътре имаш някакви машини с някаква стойност, е вече пълно безумие, което си продължава от години. Аз ще дам пример тук с това студио. Тук работят няколко човека и се изхвърля седмично едно пакетче буклук. Цената за буклук, която се плаща годишно, е 2500 лева.
Мисля, най-големия трагедия в това, че таксите продължава да ги плащаме като данък, а не като такса. Такса по определени в учебниците и по законе би трябвало да е толкова, колкото се разходва да е извършене на една услуга. За съжаление, такса смет наистина, аз бих го нарекал повече отколкото данък. Тя има вид на рекет, в истински смисъл на думата. Представете, че аз живея в 3-стаен апартамент, един човек, а в една стая живеят 10. Нормално 10 души да генерират повече буклук. Така иначе, но смятам, че проблема не е тук. Проблема е, че именно заради това февруари нашия народ така изрази недоволството с излизането на улица без да бъдат режисирани от някоя партия, че искаме да бъде променен модела. За пореден път ние виждаме, че промени в данъчните закони, които обслужват бюджета. Нормално, разбира се, и би трябвало да е така. Но да спрем веднъж за винаги само да променим закона от гледна точка само да осигури приходи. Промените на данъчните закони би трябвало да генерират най-малко справедливост. Не случайно синдикалиста, известния Манолов, спря точно на това, което ще удря, да кажем, джоба на най-бедния в страната. В никакъв случай нито аз, нито Манолов, нито някой съвременен човек не е против да имаме нови коли. Не е против да имаме по-екологични транспортни моторни средства. Но съгласете се, че преди това трябва да се гледа и как ще отрази върху социалните бедни слоеви. Да кажем какво ние очакваме. Плюс тази справедливост, която очакваме някога някое правителство да го прави, а ние имахме голяма надежда, че това правителство, поради обещанията, би могла да върши това. И обещавам ви, че този народ вече няма да чака много, ако те не вършат тези промени, които променят модела, ще бъдат принудени да го вършат. Какво имам предвид само още секунди? Имаме ние ДОПК, което позволява да бъде притиснат и държавния служител, и данъкоплатец. ДОПК, което има много хубави процедури там, но никой не забелязва, например, сроковете, с които задължени данъчните органи да вършат ревизиите или проверките или да отговарят на данъкоплатеца, ако не бъдат спазани, никаква санкция няма. Ние искаме промени в кодекса, в ДОПК, които веднъж завинаги изваждат данъчния инспектор от възможно да бъде манипулиран или да бъде притиснат, а в същото време данъкоплатеца да е справедливо да бъде разгледана неговата документация. Нещо иска да кажа. Нека да се върнем още малко, защото започнахме вече да говорим за глобални политики. До сега прикарахме за нещата, които видяхме в тези предложения, но хубаво да си поговорим за нещата, които не видяхме. Така както на нас би ни се искало. Всички си спомнят, че някъде от миналата година, като че ли БСП почна да се кае, да се отрича от позициите си по плоския данък и се говореше, че те ще отменят плоския данък. И ще се върнат към прогресивното данъчно облагане. След това се оказа, че обаче пък сега, нали, коалиция, защото този номер, той достатъчно много си изтърка и не знам до кога се опитва да ни го играят. Но ние поне сме в коалиция и таковата, нали, коалиционния. Те другите са тези. Те другите са таковата, пък ние оная работа. Добре, нека да остане плоския данък, да остане едноетажна данъчната схема, но да бъде въведен облагаем минимум, което не противоречи на тази философия. Нашите експерти
се ровиха дълго време да разберат къде има такива държави с плосък данък без необлагаем минимум. Намериха някъде 3, на които аз, честно казвам, не мога да възпроизведа името. За тия държави общо дето никой не е чувал. И една от тях е България. Другото нещо, което не видяхме в предложенията за данъчни закони, е отношението към така наречения данък лихви, който въведе Дянков миналата година. Данък, който БСП в опозиция много тежко критикуваше. Нали? Сега се правят на луди и по тази тема. Онзи ден министър на финансите смънка едно изключително нелепо обяснение. Нали? Това са, те имат тази склонност, принципно политиците да мънкат нелепи обяснения. Обяснението звучеше така: ние очакваме от този данък да съберем 90 милиона лева, които са ни много потребни за образованието. Тоест, нали, само мълчете си, защото тия пари са за образование. Това е както в един басейн, нали? Знаете, някой като се изпусне по малка нужда в басейна, защото не е ясно точно какво се случва и кой го е направил, защото всичко е там. Така и с образованието. Друг е въпросът, че те дори отказват да влязат в философския смисъл на този дебат. Трябва ли да речем влога до 1000 лева, който е генерирал някаква смешна лихва, да бъде облаган по същия начин, по който и влогът за 10 милиона лева? Не е ли нормално и там да се въведе един необлагаем минимум на влоговете, които да не бъдат закачани и облагани, за сметка на това да бъдат облагани други, защото оказа се, след като беше направен подробен анализ на това поведение, че хората с пари са си направили сметката, че те ще печелят повече, ако техните пари са на влог в банка, отколкото ако развиват с тях някаква икономическа дейност. Гарантиран доход в банката седат и така. А пък и по-трудно ще им ги вземат, нали? Защото в предишния режим доста хора се разделиха с бизнесите си по един начин, който не беше особено почтен. Така че този дебат също го няма, той не се състоя, тези неща също не ги виждаме. Има още нещо. Приказките за плосък данък са приказки за пред хората. Те са демагогия. В България изземването на доход не е плоско. Нека да припомним на нашите зрители, че за доход над 2000 лева не се плащат осигурителни вноски. Тоест процентното изземване, да речем, на един доход от 10 000 лева през осигуровка е много по-ниско, отколкото на един доход от 200 лева. Процентно. И ние в този смисъл направихме едно предложение на министър на финансите, което доста го обърка и той не можа да намери практически никакви аргументи. Подкрепа предложи следното нещо. За доходи над максималния осигурителен доход да се въведе един облагателен етаж в данъка за облагане на доходите на физическите лица, който да бъде равен на сумата от осигурителната вноска и вноската по ДОО, нали, които всъщност са освободени от осигуряване. И тогава облагането, изземването на доход става плоско. Само, че министър на финансите погледна това и каза, че работодателите не са съгласни. Защото това е вечният аргумент. Когато говорим за работодателите, ние казваме във Въдников съюз стопанска инициатива, че ние сме по-близки до синдикатите по отношение на плоския данък. На времето ние бяхме против плоския данък, или по-точно аз се изразих тази позиция, защото, вижте, от 500 лева, 50 лева, това е част от залъка на хората, а от 10 000 лева от лукса. Това няма съмнение. Трябва да спрем, защото аз в моето въведение казах, че това философия, то е нормално, бюджета не е нищо друго, освен цифрово изражение на политиката. Като че ли Блахо този кабинет иска да пипа свързващите неща. И вероятно по отношение на това, което не променя, продължава да обслужва същата олигархия, която стоеше за тези промени. Дай да видим какво нележащо трябва да се промени. Хубаво направили в предложенията на противозаконите предвидено нов режим за ДДС, което действително облегчава дребния и средния бизнес.
Да, но начинът, по който предвидено да бъде създадено, т.е. и купувача, и продавача да бъдат регистрирани в нов регистр, така нататък, аз се опасявам, че администрирането на такъв режим ще струва много, да не казваме, че едва ли ще влиза в действие. Безспорно има тук там много хубави неща. Едното от тях, че активите при регистрацията по ДДС вече може да бъдат използвани в който да е месец до края на годината, което това облегчение както на накоплатеца, така и в ползата на държавата, също на бюджета. Вижте, ние когато говорим за бюджет, ние говорим, когато говорих, никой от нас, мисля, че нито ние, нито синдикатите не гледаме интереса на едната страна. Дори на тази страна, която представляваме, защото ние се интересуваме да имаме държава и действаща държава. Затова, например, не ми понятно, ние сме 2013 година, още в Закона за счетоводство няма никакви изисквания към счетоводните къщи. Не знам дали забелязвате, че има изисквания към съставите. Примерно да дадете за нашия зрител. Може счетоводната къща може да работят там дърводелци. Разбира се, да подцена работата на дърводелците, но не счетоводители. Тоест всеки може да си направи счетоводна къща? Абсолютно. Абсолютно. Стига да има един съставител на един физическо лице, един физическо лице, което завършил или отговаря на изискваните за не знам дали забелязвате в регистъра, в агенция на вписване, има отчети и баланси, което няма подпис на съставители. За тези, които искат да се разправят с тях, т.е. достатъчно да се обади по телефона да разправят с някой, ще търсят и запитайката в отчета и баланса. Защо да нямаме поне изисквания от този род, че в счетоводната къща трябва да работят икономисти? Или поне 1/3 да са икономисти, или поне да се ръководи счетоводната къща от икономисти. Вижте, въпросът пак искам да се върна на глобалното, което Манолов омръзна му да говори за тях, вероятно. Отчетната коректност, въпрос, който засяга целия модел на управление. За да може някой некъде от държавен пост да осигури милиони, като че ли трябва да поставиш целия народ, имам данъкоплатеца, в положение, че да се опасява, че той просто гази закона във всяка крачка. Добре, а тази честа промяна на закона не е ли точно такова условие да стоиш в напрежение, който прави бизнес, защото той трябва да прекъсва, чете новите промени? Аз смятам, че... А някой път е толкова потънал в собствения си бизнес, ангажиран или на такова ниско ниво, че той няма възможност да се занимава с законите. Това постави в напрежение и държавната администрация, и обслужваща, т.е. митници, НАП и така нататък, и данъкоплатец. Тоест, ако така, моя тълкуване на нещата, първо, самият служител не е наясно какво се е променил в закона, защото не винаги стига до него. И той го научава по втория начин. От друга страна, тези, които трябва да изпълняват закона, от другата страна, това са гражданите, фирмите, те също научават, когато дойдат вече на инспекции, при тях им направят акт, тогава разбират, че има някаква промена в закона прията. И такъв момент има, но... Друга гледна точка върху този въпрос, тя е, че тези закони най-често се пишат от народни представители, които са адвокати. И обслужват интересите на... Не, те по този начин те непрекъснато генерират потребност от правни услуги за себе си. Така. Когато законите се променят, когато вътре в тях твърде много неща са спорни, които неизбежно те водят при адвокат, нали? Които неизбежно те водят в съда. Честно казвам, аз много давно си мисля, че това не е случайно. Че адвокатите, които заседават в парламента, пишат закона по такъв начин, че ти да бъдеш принуден да потърсиш адвокатска помощ. Да. Положението с законите е толкова сложно, защото аз съм живял малко в Щатите и там това ми направи решение, тъй като нямах пари за адвокат, трябваше да си проверя статута като бежанец политически.
И тогава ходих лично в тяхната библиотеката, беше в Чикаго, библиотеката на техния адвокатски съюз и имах пълен достъп до всички закони. Прочетах си закона за емигрантството и всичко си изясних. Това, което ми направи впечатление, за което казах сега, че законите им са написани много просто. Просто като четеш, веднага разбира за какво става въпрос. Докато работил съм и 4 години като народен представител в 40-то Народно събрание, правеше ми впечатление, че законите в България се пишат много неясно. Да. Те на вид са прости, обаче неясно. Обобщено, неясно, и не можеш... сметка да стигнеш до адвокат. Да, точно така. Другото е, че в крайна сметка законодателството се решава от съдията в делото. Той си тълкува закона както на него му изнася и никой друг не може да го обори. Защото има съм и такъв случай на дело. Закона си пише кратко ясно какво трябва да стане. Съдията казва да, така е, но и си дава неговото мнение. Добре, сега това ни навежда на мисълта, че в едно нормално демократично общество би трябвало законодателната власт да се съобразява от една страна с представителите на работниците, трудещи с синдикатите, а от друга страна с представители на работодателите. Това е така наречената, поне доколкото аз съм запознат, кръгла маса или тристранка, ако е в тесен кръг. Бихте ли казали нещо за... Ви участвате в такива тристранни срещи? Не просто участвам. Аз водя делегацията на Конфедерацията на труда подкрепа там. Какво е вашето мнение за реално нещата? Да, фасадно всичко е наред. Въпросът е отвътре как изглежда. Сега обаче, поне това правителство е на колко там, 2-3 месеца или колко станаха? 100 дни избраха. 100 дни, там 3 месеца и кусур. Всяко едно правителство в началото внимава. Не прави резки движения. И се държат прилично с партньорите. И с работодателските организации, и с синдикалните, горе-долу спазват някакви правила. Някъде от средата на мандата, така поне показва безпощадната статистика, да. Безпощадната статистика, че тогава вече почва да става друго. Очевидно натиска върху правителството от външни кръгове и среди става непоносим. Те почват да правят неща, които на пръв поглед изглеждат кои са тези глупави и нелепи. Според вас, кои са тези кръгове? Това е много интересно. Да излезе малко от сянката. Това е нещото, което неправилно наричаме олигархия, защото не е олигархия. Ако беше олигархия, богатите хора щяха директно да управляват. А то е плутокрация, защото те управляват с подставени лица, нали, на които дърпат конците. И от тук нататък вече има какви ли не теории по тая тема, какви ли не приказки. Ние всички сме, ето напоследък, борци срещу олигархия, срещу монополи, но всичко това на приказки ми се струва. Към момента няма нито една реална стъпка и аз ще си позволя да се върна отново към февруарските събития, за които преди малко говори доктор Лидянов. Още когато нещата започнаха, защото на нас ни беше много отдавна ясно, че ще дойде този ден. И ако някой си мисли, че сега, понеже стават някакви маневри тук по улиците и хората намаляха и ако някой си мисли, че проблема е решен, той дълбоко се лъже. И ние тогава предложихме на президента на републиката, защото той беше като че ли единственото нещо, което прилича на власт, на легитимна власт, и му предложихме той да стане домакин и дори не просто домакин, но да стане мотор на един дебат за това как да променим тази държава, за да спре тя вече да е такава каквато е. Само, че това е страшно, защото и на този президент някой му дърпа конците, както стана безпощадно ясно, и той не е със собствена воля, както разбира се и министър-председателя не е, за да някой да не остане с впечатлението, че съм пристрастен, както съдиите не са, както никой не е. Нали, живеем в някаква... Куклено шоу. Куклено шоу. Всеки има някакви конци. Ще е по-интересен, може би. Ако беше куклено шоу, ще да ни е смешно. Нещо друго, защото хич не ни е смешно, нали? Защото всичко на гърба ни. Когато си погледнем в портфела и го съпоставим с сметките, които са ни дошли, нали, и видим тая разлика и някакси спира да ни е смешно. Става нещо друго. Някакви продавачи на кредити, нали, по телефона и по не знам си какво. На минута, веднага да. Напълно дерегулирана история. Никой не се занимава с тях. Очевидно, че те имат някакви хора, които стоят зад гърбовете им. Дълго може да говорим за банките.
Да започвам с регистрация така на един факт, който е положителен и направи това новото правителство, че започва на НСТС Тристранката да излъчват наживо заседанията. Докато ние се борехме на времето да получаваме на време протокола или, например, да не бъдат коригирани стенограмите. Вижте какво става там. Точно по времето на кризата, точно по времето на нарастваща безработица, кабинета Борисов въведи по диктата на едрия капитал и продължавам да кажа аз един малък кръг от едрия капитал, той за това казвам престъпния едър капитал. Всъщност думичката капитал въобще не е случайна в този случай, има съвпадение. Да. Въпросът, че въвели такива критерии, имайки или с които биха искали да разправят именно и с нас в Съюза стопанска си. Не казвам само ние, но накрая така се успели да се защитят, може би не малко натиск беше върху подкрепа, която представлява господин Манолов. Вижте, решението на съда, че решението на Министерския съвет, което отстранява нас от тристранката, не е правомерен, не е целесъобразен, не е законосъобразен, за съжаление се обжалва от сегашното правителство. Мисля, че не случайно изваждат от квотата на работодателите и представителите на средния и дребния бизнес. Кой става тогава? Само едрия. Само едрия и послушен. Вижте, аз не искам да обвинявам колегите, че всички представляват едрия. И послушен. Вижте какво, след като шамаросваш яко Съюза стопанска инициатива, която е първата, може би от първите граждански структури в страната, нали, от 90-та година, другите малко така, айде да кажем... Подклякват. Нещо от този род. Онези са много по-зависими. Много по-пряко зависими, защото те представляват, да, наистина те са едри капиталисти, но са малко на брой. И в България капитализъм може да се прави по няколко начина и всичките са свързани с държавата. Или ако си в някакъв монопол, естествен или изкуствен, или ако правиш бизнес с нещо, което е задължително, или ако си партийно обвързан, или ако работиш по държавни поръчки. Това са 4 начина, по които в България може да се прави бизнес. Пети няма. Петия би трябвало да бъде тогава самите тези клиенти да се получават средства, което не се получава. Единствените, които правят истински пазарен бизнес, това са малките и средните, които представлява организацията на доктор Дидянов. Аз ще продължа малко по-нататък в тази тема, защото Дянков положи неистово усилие и подкрепа да разкара там. Защото ние на първата година казахме, че буклук и че трябва да бъде изритан, нали, и не спряхме да говорим това до края. И нещо, което мисля, че всички отдавна знаят и са прозрели. Той положи неистови усилия и нас да ни извади от Тристранния съвет. Значи той завиши критериите за участие на синдикати. Предишните критерии бяха съставени тогава, когато в България имаше 4,5 милиона заети. И тогава някой беше казал, че да си представителен синдикат трябва да имаш 50 хиляди членове. Сега, когато заетите са около 2 милиона и непрекъснато намалява и 17% безработица, изискванията да си представителен синдикат станаха 75 хиляди души. А първоначално искаха имаше и 100. 120. Да. Ето, след което на всичкото отгоре, защото там има една процедура, с която няма смисъл да занимаваме зрителите ни, която установява наличието на тия критерии в въпросната комисия, Дянков беше пратил 2 човека с задачата да направят всичко възможно, само и само подкрепа да не прескочи. Нали? Не стана както той си го мислеше, защото ние сме прекалено голям зал. Не мисля, че само Дянков да кажем, нали? Защото моделя не кабинета, целият кабинет, мисля, че и Дянков не беше така независим министър на финансите. И мисля, че по-сериозна така групировка това преплитането на едрия капитал с заемащи сериозни длъжности в Министерството на финансите. Мисля, че хората на Цветанов управлявали повече, отколкото самия Дянков.
Защото горкия, колко пъти убеждаваме го с нещо, след това не може да го вкарва дори в Ако спомняте за лихвите, управляваха контрабандата. За лихвите. Или не можаха да си раздават. Но странното сегашното правителство също не вземат мерки по отношение на контрабандата. Тези козметични промени в НАБ и в митниците показват, че като че ли това правителство от страх или от този натиск, в който поставени, или от интерес, не знам, но просто се мотая сериозно. Това са към 3 милиарда, които се отклоняват от бюджета. Има една сентенция, която до момента никой не е оспорил, че най-слабото правителство е по-силно от най-силната мафия. Тоест, правителството, ако има желание, може да се справи с всичките тези проблеми тутък си. Само, че нали, оттам се финансират изборите, оттам се финансира купуването на гласове, оттам се случват всичките тези работи. Нали. Оттам някакви хора стават изведнъж необяснимо богати. Нали. Някакви такива неща се случват именно през такива механизми. И докато не се намери някаква воля това да бъде прекратено, аз ставам все по-скептичен, че такава воля има. Най-малко, ако пак се върнем на там предложението, което направихме на президента, да се започне един дебат за промяна на правилата в тази държава, които да минат през промяна на Конституцията. Пълна стена от всички посоки стена. Какви промени смятате, че ще бъдат? Дори тези, които говорят, че са за морала, за не знам си какво, не тя като почнем да говорим, добре, но морала е разтегливо понятие. Първо. Но той е съвкупност от някакви по-малки неща, които имат много ясни, точни, конкретни измерители, механизми и така нататък. Когато го събереш всичкото, накрая получаваш един морал. Защото морал иначе е празна приказка. Аз съм им казвал, може ли някой да ми премери 1 метър морал? Обаче това са важни. Така е. Но морал в крайна сметка той е еманация на правилата, по които живее това общество. И дори връзката и обратна. Правилата се правят според морала на едно общество. И в този смисъл има твърде широки обществени слоеве, които още през 1991 година знаеха, че тази конституция не става за нищо. В този смисъл, аз като представител на Подкрепа се чувствам напълно свободен и легитимен да говоря по тая тема, защото ние тогава не признахме тая конституция. И след това беше гласуване, ние спазваме, разбира се, като лоялни граждани на държавата. Но ние продължаваме да твърдим, че тази конституция не става. Кои промени бихте искали да се направят в тази конституция, които ще отговарят на вашите интереси и възможности да се намесват в обществото? Има две много важни неща. Номер 1. Извън всяко съмнение, функционирането на съдебната система. Номер 1. Нещо, което каса абсолютно всички. Съдебна система. Там по-точно нещо. Взаимодействието между властите, централната и местната власт. Как изглежда този тип отношения. Какви са ти областни управители, които се назначават от правителствата да управляват общините, където хората, пък кметовете биват избирани. Териториалното деление на страната, ако щете, купчена неща, които нямат никакво отношение. Нещо свързано с синдикатите. Какво да ви кажа? Там имат ли синдикати реална власт? Там има записи. През Конституцията, през законодателството. Не. Някаква реална власт да промените нещо, да се освен с протести. Това не е власт протести. Нашата конституция на приказки, как да кажа, ако прочетеме първия текст на нашата конституция, няма нужда да ходим по-нататък, нали? Която казва, че България е социална държава. И нататък четенето е напълно безсмислено. Това вярно ли обаче? Как ще е вярно? Има ли някой, който да мисли, че България е нещо прави ли се, за да се покаже, че социална държава? Вътре пише, че образованието и здравеопазването са безплатни. Да имате такова впечатление. Обратно. Защото никой няма такова впечатление. Нали? И ако тръгнем да я критикуваме текст по текст, тя вътре прогласява, разбира се, защото питате за синдикатите, прогласява свободата на сдружаване. И какво от това? Аз мога да ви засипа с пример, имам документи, където тя се мачка, където хората подписват в трудовите си договори ангажимент, че няма да се сдружават синдикат. Тоест, поставя се стена. Конституцията казва, че гарантира свободата на сдружаване и какво от това? А това, че във всеки един трудов колектив, щом направи 5 човека
трябва да се направи комитет, който да представлява работещите пред това- собственика. това- Малко повече, като станат, пък се правеше вече нещо по-сложно. Изобщо това не осложнява малко Това са няколко неща. дребния бизнес. БДС, мисля, че беше, за да има представители. Не, аз мисля, Има ли вижте, файда да се върна за към представители? въпроса. Безспорно, явно, че ако сегашният кабинет не успея да не доказва в промените в закони, в законодателство, че променя модела, вероятно нямаме друг изход, освен отиване към процедури за нова конституция, т.е. за Велико народно събрание. Но до тогава дай да се върнем малко към сегашните промени. Освен правителството, разбира се, извън парламента, нито работодателите, нито работодателски организации, нито синдикатите нямат законодателна инициатива. И за това... Президента дори няма. Да, разлика мисля, че от- омбудсмана воюва, мисля, че е това. Омбудсмана има право да сезира Конституционния съд и той И затова въпроса да се върнем на националния НСДС, и тристранката, така наречена тристранка, би трябвало това е дума, в което наистина се бази социалния мир. И равновесието, да. И разбира се, ние сме свидетели не само на предпоследния кабинет, нали, че там се имитираше социален диалог. Разбира се, аз имах много по-малко участие, отколкото Манолов, той исторически представляваше подкрепа там, но действително отдаването на по-голямо значение на позициите на страните в социалния диалог ще направи така, че всяко правителство ще въвежда промените в законите, които обслужват конкретно бюджета си. Тоест, предвиден бюджет. Пак казвам, това е правото на правителството, но също искам да кажа, с тези промени няма да повишат събираемостта. С сегашното законодателство, действащото законодателство, проблемите в икономиката ще се задълбочават. Защото, вижте, когато данъкоплатеца не вижда в държавата коректен играч на пазара, не, просто аз ще ви кажа. За мен е по-лесно или по-ефтино, като дребен. Кажем, дребен не става въпрос за този, който има един-двама. Да кажем, ако имаш десетина служители и наистина въртиш някакъв нормален бизнес така, по-ефтино да плащаш лихвите, отколкото да изплатиш пари и да се отклоняват от твоята воля някъде и след това да се задеш толкова работа с данъчните, че и ти, и тях просто месеци няма да стигнеш до коректната отчетност на тези пари. Това в истински смисъл на думата. И лихви става само да си изяснявам. Тоест, спирам да плащам. И спирам да плащам, чакам да дойде да имаме ревизия, защото тогава ще бъда сигурен съм, че плащам ДДС-то, тогава сигурен ще плащам осигуровките и така нататък. А сега в едината сметка може да заплатиш ти парите за осигуровките, отиват да погасяват ДДС. Предишни задължения. Не плащат ДДС-то, отиват, плащат друго. Да не казваме, необвързаните, това никъде го няма в света. Плащаш пари, седят и сконсумират от държавата и държавата казват, да, но ти си плати, но не знаем за какво това. Необвързани. Необвързани като че ли моята работа това. Има още едно така безумие се е направило, някакво да мисля по-меки думички. По отношение на данъчни задължения с изтекал щях да кажа срок на годност, с изтекал падеж и право на изискване. До давност. Изтекла давност на тези плащания, за които, забележете,
лицето трябва да отиде и да подаде заявление в данъчната служба да му бъдат отписани тези, които по закон не трябва да му бъдат вече търсени. Да. Нали? И ако не отидеш да го направиш, излиза, че те отново стават изискуеми. Сега казаха, че с една година ще удължат този срок, в който хората трябва да подават, но нали разбирате, че вие примерно може да нямате никаква идея за това, че преди 10 години някой ще твърди, че не сте си платил данъците. Защото има такива съвсем примери ясни поименно. Нали? Вие нямате никаква идея, че някой си мисли, че някакъв данък имате вие да дават от преди 10 години, пък вие мислите, че сте си го платил. И когато не подадете заявление да ви бъде отписано това задължение, то отново ви става изискуемо, без значение дали то е правилно или не. Някакви такива безумия, които не можеш да ги хванеш. Как се градят тези безумия? И аз дори съветвам мои близки, познати колеги, така викам, идете в данъчната служба или по електронна почта с електронен подпис или нещо, кой пуснете една бланкетна молба. Ако дори не е запитване, една бланкетна молба, в която кажеш, заличете ни всичко. По давност. И вие си търсете. По давност ми заличете всичко. Защото иначе всеки един човек рискува в един момент да се окаже длъжник. Или по тая схема. Ясно на мен, че това правителство отървава сроковете, т.е. би трябвало до 30 септември проектобюджета да бъде внесен в парламента, ако не се лъжа. Т.е. притисната от времето, но смятам, още има възможност да спра да се обсъждат сериозни проблеми в данъчните закони. Ако направят това, не ми се вярва, че ще успеят, освен с други административни мерки, тояги и така нататък, да повишат събираемостта, в което наистина сме в сериозна криза. И това, което налага, и те са стъкнали това, че налага актуализацията на бюджета 2013. Да не се наложи отново да излизаме на улицата, отново да блокираме икономиката още една година, мисля, че тези закони би трябвало да бъдат поставени на по-сериозна дискусия, публична дискусия. Те са поставени, ама дискусията се води по-български. Нали? Преди малко говорихме за това. Всяко нещо, което не е предложено от този, който е на власт, става невярно. Няма значение кой го е предложил. Право на правилни предложения има само властта. Всичко друго е неправилно. И можеш ти да му кажеш, че слънцето изгрява от изток, след като той не го е казал, слънцето спира да изгрява от изток. Нали, някакви такива правила. Това е едното, което вие казвате. Другото е, че има приемственост между властите. Тоест, винаги всяка политическа сила, която е на власт, управлява по някаква тенденция или някакъв насока. След което, като отиде на следващите избори в опозиция, ако не успее да се бъде, почва да критикува това, което е правило до вчера, точно днешните правила. И се противопоставя, изведнъж се оказа поборник за точно противоположните идеи. Но, в крайна сметка, резултатът е, че винаги обществото ни върви надолу. Днеска слушах в една телевизия бивши министър-председател, който направо ме порази. Каза, че работата на опозицията била да пречи на управлението. Той така го свеща. Да, така го каза. Присъствие в парламент. Работата на опозицията била да пречи на управлението, нали? И да му създава непрекъснато проблеми с идеята да го свали. Горе-долу обобщам това, което чух. И когато дойде на власт, да прави също, което е правил това през когато се е борил. Той до там не стигна. Не, но ние го продължаваме, защото това нещо исторически се вижда. Нали? Пример, който давахме преди малко с идеята за наказателна отговорност за укриване на осигурителни вноски. И за да е ясно на нашите зрители, не да бъде вкаран в затвора работодател, който плаща 500 лева заплата и си е признал, че има върху тия 500 лева да плаща осигурителни вноски. А за затвор е този, който плаща 1000 лева заплата, а осигурява работника си върху 500. Нали? Там вече е така. И тази същата история. Значи, те до вчера отричаха, днеска вече от опозиция вкарват, нали, от другите обратното. Те пък до ден бяха съгласни, сега пък те против. Нали, си играят на някакви шикалки такива странни, с важни проблеми. За две думи, това, което налага да имаме консенсус
по икономически проблеми и въпроси. Би трябвало да извадим както и държавната администрация, така взаимоотношенията с бизнеса, с синдикатите от тази политизация, която не знам дали политизация или политиканства ни повече, отколкото наистина политизация. И нужно да имаме консенсус, пак казвам, консенсус по въпроса, по начина, по който ще развива нашата икономика. Иначе от кризата няма да общаваме, че излизаме следващата година. Аз искам да попитам, как стоят нещата в другите страни, господин Манолов? Вие предполагам, че имате полети върху техните взаимоотношения между синдикати и правителство в другите държави, например Германия. Там чува ли се думата на синдикатите? Тук в България има една такава групичка, ще спра до тук, до групичка, които дават такъв по всичко, нали, един кръг от домашни любимци. И когато говорим за минималната работна заплата, те веднага казват как в Германия нямало било минимална работна заплата. И спират до тук, нали? И това твърдение всъщност е пълна неистина, защото в Германия, няма минимална работна заплата, определена от правителството. Обаче правителството в Германия казало така. Когато синдикатите и работодателите са се разбрали за размера на минималната работна заплата и са подписали споразумение, тя става задължителна за всички. Значи, това е едно отношение в Германия. Тоест, сами се оправите, ни няма да се мешим. Как стоят нещата? Разберете ли се, това вече Германия, разберете ли се, синдикатите и работодателите, с колективни договори, така наречените тарифни, те имат силата на закон. Така постъпват в Германия. И общо взето, особено в Стара Европа, да кажем, първите 15 страни основателки на Европейския съюз, дори 12-те, защото нататък е малко по-сложно, тези неща имат общо взето религиозна стойност. Отношенията на правителството с синдикатите и с работодателските организации, защото ако се върнем назад в историята, от когато започва този тип отношение към нещата, това е 19-та година след края на Първата световна война, която опустошила Европа по чудовищен начин. Тогава се създава Международната организация на труда. Тогава се събират в Лондон едни умни хора и казват, тия хора вместо да се трепат на барикадите, дайте да ги сложим на една маса. Вместо да се бият, по-добре да си говорят. Да се бият, ама тук на масата, нали, а не по улиците. И това е логиката на този тип поведение, от която логика напоследък, за съжаление, се отстъпва. Тоест, синдикатите в Германия имат, чува се тяхната дума и те могат да влияят, включително в законите. Може ли да влияят? В държавата Франция... Казахте, че щом се сключи договор и се разберат, държавата Франция има 7 синдиката. Държавата Франция има 7 синдиката, в които членуват, забележете, 5% от работещите във Франция. 5%. В България ние сме някъде, да кажем, от порядка на 30% членство на работещи в синдикати. В Франция са 5%. В Франция никой презум не му минава. Никой не може и на теория да си помисли, нали, че от обществен дебат ще бъдат игнорирани синдикати. Не смеят да си го помислят дори. Да. Господин Недянов, вие какво мнение имате за силата на предприемачите в другите страни по отношение на законодателството? Кое е по-важно? За когато обслужва бизнеса или за когато обслужва държавата, която дограбва бизнеса? Отдавна вече държавата не е инструмент на някакви кръгови. Би трябвало държавата, именно това нейната роля, да регулира и да спазва общите правила по отношение между наемния работник и работодателя. Това, което каза Манолов, той важи наистина за всички тези страни, които отдавна държавниците мислят не са богоизбрани, а просто народоизбрани и уважават
и нямат действително, сега не мога да кажа, че всички граждански структури в Германия или в Франция или така нататък защитават чиста гражданска позиция и там капитала опитва да бърка тук, таме, но тази мръсната среда, в която изкривената демокрация, която имаме, изкривените тези взаимоотношения, изискват промяна, пак казвам, промяна в модела на управление. И ако тази промяна не става в рамките на тази конституция, вероятно, че се нуждаем от друга конституция. Не може 21 век с всеки избори да започваме от нула. Не е нормално 21 век една социалистическа партия да извършва десни мерки, а десните, които в опозицията да дигат леви лозунги. Да. Не е нормално опозицията да блокира парламента днес. Имаме 2 дена, вчера и днес. Парламента не работи благодарение на страхотната ни опозиция. Се казват, това зависи, тези зависят от Атака или не знам откъде, така нататък. Това волята на народа. Народа е избрал този парламент, а те са длъжни всички, от ГЕРБ до Атака, минавайки през БСП и това, длъжни да намират начин да работят заедно или да запазят нашите институции от този разпад, в който е в момента. Да, благодаря ви за изказването по тази тема. Надявам се, че отново ще гостувате на нашето студио. И с думите на господин доктор Ледянов закривам нашето предаване. Благодаря ви за вашето внимание и успешен ден. Благодаря и на вас.